интересно ми е колко назад е плътна купа, т.е. докъде още има хора. Единственият начин да разбереш страните. И чакам да минат. Да, мен ми е интересно колко напред е плътно. Абе, малко преди нас тръгнаха, но все пак Не е вече много малко. Не сме в началото. Не, в никакъв случай не сме в началото, но аз мисля, започнаха, да кажем, 5-10 минути преди. И ти си достатъчно висок, фани и се качи на някоя от тия страни. И? Като той и ще видиш. Жената тук що се качи. За да видя назад докъде са. Да.